ще пуканки има. Ма няма да ги ям. Защо? Да, с кукуруз да се набухам. А, добре, набухай се с хубави новини сега от кинорубриката ни. То ще говорим май за българско кино. Това е побрала Анди. Добре. Така че ние с пуканките. Аз вчера почнах да спортувам, сега пуканки ще ям. Давай. Здравейте, българи! Здравейте, българки! Здравей, народе! Тази седмица станаха 142 години от освобождението на България. И аз очевидно съм облят от вълна на патриотизъм. Но не съм само аз. Плеймейтка се е татуирала Слави Трифонов. Видях това и дълго си мислех какво мога да направя и аз за благото на страната си, без да изпадам в чак такива крайности. И ми хрумна, че мога да посветя един епизод на кинорубриката ми на български филми. В петък, 6 март, на голям екран ще може да гледаме българският филм «Останалото е пепел», който разказва за живота на изключителна личност от историята ни – банкера Атанас Буров, който е изигран от актьора Асен Блатечки. Той е една от най-емблематичните фигури в политическия и обществен живот на Третото българско царство. Съвместявал е различни дейности – заместник-председател на Народното събрание, индустриалец, изобщо се странно развита личност. Любопитен штрих от биографията му е, че при обявяването на Балканската война той ускорено завършва школата за запасни офицери и докато е бил заместник-председател на Народното събрание, се записал като доброволец и в ролята си на поручик участва във военните действия през есента на 1912 година. Иначе, «Останалото е пепел» с режисьор Георги Костов разказва за любовна история, която се развива между съдбите на героите на Диляна Попова, Асен Блатечки и Нейтън Купър в ролята на Джордж Смит, американски репортер. Американецът пристига в България, за да вземе интервю от банкера Буров и попада в поредица от интересни ситуации с неочаквани развръзки, романтични изненади от съдбата и доста обрати, които оставят следи за цял живот. Историята е разказана през погледа на вече възрастният репортер Джордж, изигран от Бен Крос, който се връща към своите спомени, за да разкаже за събитията от онези години. Друго любопитно е, че за да се превъплати в ролята на Буров, Блатечки е трябвало да качи доста маса. Според интервю на актьора, който прочетох, тайната на качването на килограмите е, цитирам, «Престанах да тренирам и въобще не внимавах за храната». Ето, в национален ефир разкрих каква е тайната на качването на килограми. Ще ми благодарите после. С нетърпение очаквам да гледам «Останалото е пепел» и силно се надявам да е поредният съвременен български филм, с който да се гордеем. Но, понеже очевидно съм обладана от патриотизъм, реших в този епизод да включа някои от най-великите български революционни и възрожденски филми. Тих бял Дунав се вълнува в тъдъдъдъм вариант. Този филм от 1988 година е може би един от най-тежките и сурово пресъздадени прочити за българските времена под турско робство. Историята е разказана в две части и е по едноименният роман на Антон Дончев. Режисьор на филма е Людмил Стайков, а оператор е великият Радослав Спасов. Действието се развива през 1668 година в Родопите, а процесът по заснемането отне от цели 16 месеца, като поради трудната проходимост на местността, техническото оборудване е било пренасено с коне и магарета. Филмът е прият много добре в международен план, като е закупен от общо 32 държави. Въплощава в себе си едни от най-тежките и сурови сцени в българското кино, но същевременно и най-истинските. В актьорският му състав фигурират велики имена, като Йосиф Сърчаджиев, Руси Чанев, Аня Пенчева, Джоко Росич и други. Вървят ли двама на дълъг път? И път да няма, не ще се справя. Козият рог е филм, който е считан от мнозина за най-добрият български филм на всички времена. Сценарият е написан от Николай Хайтов, а режисьор е великият Методи Андонов. Лентата разказва за историята на баща, изигран от Антон Горчев, чиято съпруга е изнасилена и убита от турски насилници и за да опази честа и живота на дъщеря си, в чиято роля се превъплощава великата Катя Паскалева, той е принуден да я отгледа и възпита като момче. Застъпени са различни сюжетни линии за свободата, за силата на бащинската обич, за патриотичния и бунтарски дух и разбира се за истинската
истинската любов. Едва ли има българин, който не знае за какво се разказва в този филм и кой участва в него, но все пак. В актьорския състав участват още имена като Тодор Колев, Стефан Мавродиев, Милен Пенев. Интересен факт е, че филмът е заснет само за един месец с доста нисък бюджет, едва 156 000 лева, но достига рекордните над 1 милион български зрители само за 20 дни и носи огромни печалби, макар че според режисьора те не достигат до екипа. Друг интересен факт е, че първоначално за ролята на бащата е избран актьорът Апостол Караматев, но Методи Андонов е настоявал ролята да бъде изиграна от Антон Горчев. Това е и единственият български филм до този момент, който се класира за топ 5 селекцията на чуждестранни филми, които се борят за Оскар. Но за да влезе в надпреварата е трябвало да бъде изпратено копие на филма, но за съжаление това, което са изпратили, е било технически негодно. И въпреки че Козият рок е обект на много скандали на международно ниво, той жене не бива успех, като откупен от 62 държави. И сега в духа на революцията, знаете ли, че от началото на годината са излязли над 8 български филма и сериала? Това си чист революционен подвиг! Браво, колеги! Те не са, аз не съм им колега. Браво, филмови дейци! Академията, гответе се! Оскари 2021. Щом Южна Корея може... И ние можем! Представете ли си Асен Блатечкин с номинация за Оскар до година? Само на церемонията да не го срещнат Лейди Гага и Хоакин Феникс, защото... Да не може малко да са му ядосани заради някои негови изказвания. Сега отивам в студиото да потуша въстанието. Страстите и там, каквото се случва. Козия рок, наистина, отдавна толкова емоционално не съм се чувствала. И единствената причина този филм да не бъде включен в официалната селекция на Кан тогава е, че е черно-бял. Така ли? За което безкрайно съжалявам, да. Да. Интересна информация, Криси, това не ми беше попадало. Благодаря ти. Да. Сега се включвам. Ами, наистина, реших, че кога по-добър момент да спомена. Имаше и толкова други филми, които също можех да спомена, но да има нещо и за до година, нали? Така. Да. Пък тези трябва по-дълго да ти направим рубриката, идеално беше така. Да, добре. Добре, Кава, сега подготвим си тук таблетите, за да ви показвам други интересни готини неща. Рязко ще сменя настроението и темата, така, за да е по-богата рубриката. Дами и господа, сега на екран зад мен и пред вас трябва да се появи новият Батмобил. Съвсем не му отива тази песен, която върви в момента. Но много хора с огромно нетърпение очакват да видят какво ще направи Робърт Патинсън в ролята на Батмобил, в ролята на Батмобил. Той не е новият Батмобил. Много се развълнувах, защото наистина феновете на комикси са страшно много и в момента снимката на новият Батмобил обикаля социалните мрежи и платформи. Много може да се каже за от един Батмобил за неговият Батман, дами и господа. Знаете ли, че за първи път се вижда Батмобилът през 1939 година и той е бил червен? Да, сменим малко. Да, ето сега ще сменим. Ще ви покажа, ето тук съм подготвила. Музиката имах предвид. Музиката ли? Mm-hmm. Така, дами и господа, виждате ли, това са всички Батмобили, които са съществували. Даже тук липсват някои. Това, което се забелязва, дами и господа, е един така афинитет към тънкоподобността. Вид мобили, с които не можеш просто да отидеш на мол или на пазар. Усещате го това нещо. Ето тук, например, Нолан също беше заложил на този си елемент. Иляна, искаш нещо много да кажеш? Много ми е интересно това, което казваш ти, че от един Батмобил можем да заключим доста какъв ще е Батмана. И това е много интересно така, психологически. Да. Дали автомобила дефинира шофьора или шофьора детерминира по някакъв начин своето возило? Гледай колко философски. Комплексите на шофьора. Не, гледай. Как го измисли това нещо? Автомобил отразява комплексите на шофьора. Това е... Така, може да сега. Не знам, аз не съм сигурна. Голяма част бях ми приличат на маратонки. Има такива модели. Да, на Kanye West. Показваш обувки. И животни. Така, ето виждаме, това е Батмобилът на Кристофър Нолан. Виждате, това е абсолютно... Танк, БТР. По някакъв начин дори се чуди, възможно ли е такава кола наистина да съществува. Абсолютно непрактично, но сега да се върнем отново на новите снимки. Ето, връщаме се тук. Вижте, какво забелязваме тук. Това прилича на една спортна кола, не е ли така? Не съм ли аз права? Това е реално една кола, която ти изглежда сякаш нейният собственик. Даже мога да ти кажа коя марка, но няма. Сам си е тунинговал по някакъв начин. Чипосъл ли е, не е ли чипосъл? Те първа ни предстои ние да разберем. Така, виждате, това си е леко, ти сам си го тунинг. Да, искаш да кажеш нещо? Къде се слага газовата уредба на това? Това все още е рано да се издаде. Все още не можем тази информация, но
Можем, какво можем ние да заключим ние от този Батмобил, който виждаме? Кой може да каже? Кой? Никой не може да каже. Че този Батман ще е един така по-човешки Батман. Да, той и целият му костюм е така малко по... Много ви благодаря, сетихте се най-после. И така много по-семпъл Батман, както го виждаме. Това е нещо, което аз мога да заключа за сега с неговата така по-спортна кола. За първи път тя колата му е била по-спортна през 66-та, но няма да навлизам аз в такива, както се казва, конкретики. Аз се сещам за един в бързи ярси, който кара подобна кола и никак не е обикновен, така че... Може го проверя това. Машина изненада. Ще го проверя това, Ева Веселинова, и ако си сгрешива, ще те напляскам с моята палка. Ау. Сега, така, понеже нямаме безкрайно много време. Не си сгрешила. Така, какво имаме сега? Познавате, това е Дениел Крейг, който тук аз вече заживях малко. Това вече е друга тема, друг образ. Така, Дениел Крейг, който ще видим за последен път в ролята на Джеймс Бонд. Толкова много се вълнувах за този Джеймс Бонд. Трябваше, сега, този месец трябваше да излезе. Но това, последните новини около него са, че ще го гледаме чак през ноември 2020 година. Защо? Какво правят? Ами, монтаж. Притеснявам притеснение покрай чулица за един вирус, който в момента върлува. Но сега пак отново рязко смяна на настроението. Този красив мъж, познат ли ви е? Да, този красив мъж, виждате. От пирати. Много е красив. Да, точно така. Много ми харесва това да го правя. Така, много красив. Орландо Блум. Това е Орландо Блум, който е играл страхотни роли в своята кариера. Орландо Блум е добро. Орландо Блум? Какво Блум ли казах? Ева, Веселинова, ще те напляскам с тази... Това го разбрах вече. Ако продължава да ме противоречи. Продължавай. Така, Орландо Блум, може би вчера ви споменах, че Джони Деп може би ще се върне отново в ролята си, култовата си роля на Джак Спаро в Карибски пирати. И най-вероятно всички доказателства, които аз прочетох в интернет и социалните мрежи, сочат, че тази личност също ще се върне в филма Карибски пирати. Имаме ли нужда от още един филм за Карибски пирати? Не. Последният беше провал, но те ще го направят. Питат ли ни? Не. Сега, хубавата новина е обаче, че това е неговата годеница. Кейти Пери, една от най-добре печелещите американски изпълнителки. И тя пусна нов клип, в който тада разкрива, че тя е бременна. Много шокиращо, никой не знаеше. И веднъж пуска ново видео, пуска нов клип и какво? Една изненада, една игра с нашата психика, както предполагам, че може да се съгласи психологът на предаването. Това стана доста модерно да в клипове да се съобщават бременна. Значи аз не съм психолог, но по начин, по който така се криеш. Няма анамнеза в момента. Добре, преди да се навлязли с усмирителна риза, аз държа да ви кажа, че това беше всичко от мен. Всичко браво! Е, браво, браво! Само искам да те попитам, провери ли в сиропа, който пиеш за кашлица, дали няма алкохол? Не знам какво има, но ми харесва. Първо ми харесва. После ни разсмя. Да.